Здравейте хора, аз съм Георги, вие отново сте в моя канал и днес искам да ви кажа нещо. Имам едно предложение за вас. Чуете се какво е това в ръцете ми. И е люто. Но имам едно предложение за вас. Искате да я изям. Не цялата, много. Сега ще ви покажа колко ще изям от нея. Една хубава хапчица. Ето това. Люта е. Да фокусираме. Люта е, хора. Люта е. Аз исках да изям цялата, но майка ми каза, че е много люта. Изчакайте. Ако искате да го изям, в това видео само да ви кажа, че няма да го изям. Искам да събера 20 абоната до 5 дена. Значи искам да имам 20 абоната за 5 дена. 20. Ако събера 20 абоната, ще ям това. Ако събера 20 или 30, ако изям 30, ям 2 парчета такива. Ако събера 20 абоната само, ям само едно такова. И чуйте сега. Когато споделете това видео, значи имате 5 дена, това е много време. Споделете това видео с приятел, роднина и после твоята роднина с неговата роднина или с приятел. Споделете го, хора, и ще изям това. Така че до нови срещи и до 5 дена.